Кто ли са? Господин Кочевашев, първото, което трябва да направим, да ви честитим избора. Вие сте новия президент на Федерацията по вдигане на тежести. Първите ви думи. Аз съм ви много благодарен, че първи ме поздравявате. Преди вас, разбира се, ме поздравиха моите колеги в залата, които гласуваха доста активно за мен, на които също много благодаря. Знам, че поемам един нелек път, но аз този път съм го вървял в положение на дълги години. Знаете, че от 2000-та, близо до 2010-та година, с малко прекъсване, бях президент на федерацията и федерацията тогава нямаше запори от НАП, нямаше такива проблеми и скандали, каквито има сега. Надявам се, че вече с помадряването ми, с моят опит, който съм придобил, ще направя така, че федерацията съвсем скоро стъпи на крака и да заработи и българския народ да се радва на много такива щангисти, като Карлос Насар, Божидар Андреев и много други. Ще остане треньор Иван Иванов? Това не е въпрос към мен. Това е въпрос... Вашето мнение? Моето мнение е, че Иван Иванов се справя много добре с всичко, което му се постави. Един изключително разумен човек в сферата на спорта, един много добър тренер в залата, човек, който се разбира от работа, все пак е олимпийски шампион, няколко пъти световен шампион, многократен рекордьор, човек, на който може да му се има доверие. Колко време ще ви отнеме да покриете на първо време тези задължения към НАП, доколкото разбрахме около 200 000 лева? За голямо съжаление, още не съм се запознал с детайлите, нямаше как. До сега бях член на управителен съвет, на който никой не даваше никаква информация. Съвсем скоро, да речем, в рамките на седмица, ще се запозная с всички задължения на федерацията и по най-бързия начин ще реагираме за започването на тяхното погасяване. То би могло да стане по много начини, с лични наши средства, с средства от приятели и от спонсори и ще се обърнем, разбира се, към държавата, тъй като този спорт не е мой, не е на баща ми, той е на българския народ и радваме българския народ. Как се справите с разделението? Ето сега да кажем, Карлос Насар категорично е против Иван Иванов и не иска да работи с него, докато не му бъде чистено името заради обвиненията. За ваш голям интерес ще ви споделя, че като спечелих при минути избора и опозицията, която беше против мен, додоха, пригърнаха ме, целунаха ми и пожелаха успех, което ме радва, което ми дава основание за оптимизъм. Това са неща, които заедно този път ще го извървим заедно с тях, с опозиция и с моите подкрепили ме. Какво мислите за корупционния скандал, безпрецедентен корупционен скандал в българския спорт, свързан с член на вашия управителен съвет и олимпийски шампион Иван Иванов? Аз мога да мисля върху неща, които познавам детайлно. Мога да знам неща, в които съм участвал, в които имам някаква информация и някаква представа. За този случай аз не знам нищо. Освен това, което видях от вас медиите и до там. Не мога да коментирам. Сте ли, защото все пак Иван Иванов ще работите заедно в управителен съвет? Кого да питам? Не знам, вие сте президент на федерацията. Не съм. Аз те първа ставам президент на федерацията. Сега не бях. Бяхте член на управителния съвет. Бяхте член. Ще се поинтересувате ли? Какво се интересувам? Какво мислите с този скандал? Защо не искате да ви питаме като... Нищо пак ви казвам, не мога да мисля, тъй като има разследващи органи или там какви им думат. Те ще си свършат работа, ще ни кажат виновен, невинен и ще научи, тогава ще ви каже. Ако питате стария вече президент, той лично твърди, че му е дал подкуп. Ето го тук. Питайте го ви, аз няма какво го питам. Защото вие ще работите за бъдеще с Иван. Не, с него няма да работя. С Иван Иванов. Ще го питам. Вие бяхте президент на федерацията преди Неделчо Колев да стане президент и да ръководи повече от 10 лет. Тогава не беше ли отнет лиценза на вашата федерация? Да, 2010 година. Допинг, скандал 2008 година, където хванаха всички штангисти. И тогава, разбира се, пак на принцип бях аз като президент, въпреки че аз... Притеснявате ли си, че също може да стане да вземат? Естествено, че всеки един ръководител на всеки един спорт се притеснява от коли не. Утре да няма сериозни контузии. Видяхте с Карлос Насар какво стана, сряза си сухожилието. Това са неща нормални от живота. Но с допинга, аз не мога да 24 часа да съм с 24 спортисти едновременно, непрекъснато от тях и да ги следя. Това е въпрос на тяхно съзнание, на тяхно виждане на нещата, така че аз това, което правим е да има редовни антидопингови проби, ще го правим и за в бъдеще. Те и без това идват прекалено много от чужбина. Така че това са нещата, които държат пулса на всеки един спортист, всеки един штангист, да бъде до там сигурен, че в това, което взима, че да няма никакви негативни последствия. Добре, благодаря. И аз благодаря. Успех. Няма да е лесно успех.